Здрасти. От кой отбор сте? От Райко Симеон, град Шумен. Град Шумен. На 14 години съм. Аз съм на 12. 6 клас. Иван Момчинов се казва. Аз се казвам Зекеджи Ехан Ахмед. Минахте ли през пункта по първа до лекарска помощ? Не. Те първа ви предстои. Да. А как се подготвихте за този пункт? Добре. Харесва ли ви първата до лекарска помощ? Да. Това е отборът от СОУ Йоан Екзарх български с ръководител фелдшер Ковачева. Хайде сега да ми кажете, вие минахте ли през пункта по първа до лекарска помощ? Да, минахме го. Каква ситуация ви съпадна на вас? Кръвотечение. От ръката. Какво ви харесва в първата до лекарска помощ? Ами, харесва ми това, че ние можем да помагаме на другите. Можем да изпасим живота. И най-вече това, че ние сме в полза на някой. Тя е помогнала на майка си, като се е задавила с с картофчета. Приложила е приема на... Кой беше? Хаймлих. А тя е помогнала на майка си при ухапване от куче. Така че периода на подготовка е бил много полезен за тях, защото са могли и в реални условия да помагат. Нали? Това е по-важното. Да. Имахте ли някакви притеснения днес за състезанието? Големи. Отначало ни беше страх, че може да е много трудно и страшно. Да. Но като го започнахме... Това е за първи път, за това е така. За до година вече ще сте по-уверени. Да. По-спокойни. Да, но... А кое беше най-трудното на пункта по първа до лекарска помощ? Поясите. Първа до лекарска помощ. Да измерим пулса. Да, пулса. А то е толкова елементарно. За нас не беше много труден. При доброволците екипилсрена подготовка. Това са отбора на Мая Шумен, които се подготвят за поредната ситуация. И както винаги Буба е Бог, тя се притичва на помощ, дори и този път използва малкото свободно време, за да покаже своите умения. Това е отбора от второ основно училище доктор Петър Верон. Здравейте, бихте ли се представили? Аз съм Пламен, това е Слав. От кое училище сте? Хареса ли ви състезанието днес? Да. Така че се представихме перфектно. Какво най-много ви хареса? Кол в помпите. Вие минахте през пункта по първа до лекарска помощ. Каква ситуация ви съпадна? Изгаряне. Изгаряне. Как се справихте? Бяхте ли подготвени за тази ситуация? Знание не вървиш. Знаеш ли се представихме там? Какво най-много ви притесни в ситуацията? И се паникьосахме и забравихме всичко. Забравихме да сложим ръкавици, забравихме да сложим пациента, да. И жертвата и приятел. Забравихме да му сложим памук. Не направихме качествена превръзка. Самия факт, че сега ми го казвате всичко това, означава, че сте го научили,
че сте видели някакви ваши пропуски за напред. Ако попаднете в такава ситуация, ще можете да помогнете. Ами да. Бихте ли искали да участвате и в други такива състезания? Да. Да, обаче няма да може. За напред ще знаем, че. Харесва ли ви първата до лекарска помощ? Да, да. Харесва ви? Да. Какво ви харесва най-много в нея? Еми, помагаш на хора, които се нуждаят. Помагате на хората. Доброволци. Моля? Име, фамилия и подпис. Не, само подпис и фамилия. Сте добре подготвени, така че може да се справите в някаква ситуация, ако някой ви нападне. Да. Бихте ли ми казали от кой отбор сте? Ние сме от отбора Софийски методи за смяло. За първи път ли участвате в такова състезание? Да, много ни харесва, много сме доволни от представянето си и се надяваме да пак да участваме. Какво ви харесва най-много в състезанието? Ами, на мен най-много беше интересно с да, защото за първи път опитвам такова нещо и не знаехме как се представя. От доброволците разбрах, че много добре сте се справили на пункта по първа до лекарска помощ. Да, всъщност в моята мечта е да стана лекар и доста добре се отнесох към тази задача и доста неща много научих и се надявам и съм сигурна, че ще ги използвам някой ден, дори да не стана лекар. На теб харесва ли ти да помагаш на хората? Да, но аз искам да стана готвач. Не твоята част. Не моята част. Не по моята част. Но тези знания, които си придобила по първа до лекарска помощ, ще ти бъдат винаги в полза. Искаш ли да станеш доброволка към Червения кръст? Може, но не ми е мечта. И ти е мечта. Аз пък много искам. А бихте ли искали да продължите напред в състезанието? Да. Ще ни бъде много интересно да се сблъскам с отбори от цялата страна и да премерим сили, да видим наистина какво ни е. И желая ви успех! Благодаря. Сега какво и правите? Много ме боле, много ме боле! Много ме боле. Да знаете. Ма тя пада много гадно. Ръката и... Добре.